Роска, този пакет, помниш ли какво беше, бе? Не знам от ти какво беше. Това може би някакви гъби или... Даже и не пише. Дали са готвени, не са готвени. Трябва да се надписват тия неща. Я го вземи. Трябва, ама... Здравейте, уважаеми зрители. Това е някаква стара... Това ние сме правили наденица, сигурно може би е на половин година. Взима я и нея. Уважаеми зрители, знаете, че в дните, особено през зимата, човек от време позакъсва с семейния бюджет. И затова в нашите предавания ние винаги се мъчим да подскажем на всички вас как да оптимизирате семейния бюджет. Например, дни като днешния, в който е ден варива, и дни в днешния, като днешния, в който ние ще комбинираме варивата с всичко това, което седи в фризера. Защото в фризера човек, който набутва нещо, нали, едва му затваря вратата на края, тя се отваря, лепия с ластици и с кочове, защото е набутал някаква храна, седете да ни я изхвърля. Значи, моля ви, не изхвърляйте храна и я използвайте рационално, защото това е страхотна загуба за всички нас. Лично, като семейства, хора, които са купили тази храна, като съхранение, като вакуумиране, като производство, защото храната изисква определени природни ресурси, за да бъде произведена. Вода, ток, енергия, бензин, транспорт и всичко останало. И в един момент, като сложим по веригата нещата и се получава огромна загуба на пари, средства и мога да кажа зелено бъдеще за планетата, колкото не звуча като бондинка на конкурс за красота, нали? Не, разбира се, че не, това е истина. Затова днес варивата, които са идеален подход за икономичен бюджет, особено по време на пости, варивата са прекрасно нещо. Ще ядем, примерно, не знам какво ще си избереш ти от варивата, имаме отзад от буркани до сухи неща. Но ето, един пакет, което според мен имам някакъв спомен, че бяха гъби. Да видим. Не. Не са гъби. Гледай. Това е готвено месо. Това което... е някаква шунка сме правили. Виждате ли, ако не си надписвате нещата, може да изпаднете в страхотно различни неща. Ами тогава, ако искаш, взимаме, ето тук съм сложил сухи гъби, които също понякога става, понякога е парченце. Тук имаме различни гъби. Аз мислих да ги мислих, че са гъби и да ги смешаме сухите с готвените. Гледай, объркал съм се. Значи имаме, това са според мен сухи тръбенки. Това са манатарки, това са някакви китайски превъзходни бяла гъба, златна гъба, не знам си какво. Дърво. Това са, сме купували шейтакита сухи. Виж какво ти предлагам. Шлепваме ги всички с врява вода да се накиснат. Да. Взимаме месото, ти може да го направиш с един фасул, защото фасул, гъби и месо няма как да стане. Аз ще мъча това месо, да кажем, с една паста. Обаче гъбите ще си ги разделим. Добре. Уважаеми зрители, едно предаване е посветено на варивата и импровизацията с продукти, които имаме в нашия фризер. Онзи фризер, който държи храна, но тази храна първо, че трябва да се изяжда, за да не бъде изхвърлена. Второ, не трябва да се хаби прекалено много енергия, защото тази планета, сами сте свидетели, започна да се задъхва. Роската какво ще сготви, ще разберете след малко. А аз съм взел един пакет с паста, едни фарфари, които трябва продукция, но имат нужда от това да бъдат сготвени сега. Тези гъбки, както казахме, трябва да ги съживим. Най-лесният начин, ще ги смеся всичките в една по-голяма купа. Ето така. И ще ги залея с вряла вода. Ето така и ще ги оставя за десетина минутки хубаво да поемат вода, да омекнат, да се хидратират. През това време пускам котлона, за да загрее тигана. Наливам малко олио и докато това се случи, ще нарежа
всякакви зеленчуци, които намерих в хладилника. Тук имам една завехнала церина. Ще взема само зелената част, тъй като тя си отива най-бързо. И ако до ден-два не я използвам, ще трябва да я изхвърля. Нарязвам наситно. Тази глава, разбира се, подсушена и добре съхранена, може да изкара и цял месец в хладилника. Така, взимам един морков. Него ще нарежа на ето такива полумесеци. Разбира се, можете да сложите стрък праз или глава стар лук. Идеята ми е да направя една бърза гозба тип мусака. Като проверя какво има в хладилника, някой стар зеленчук, ще взема консерва буркан с боб, все пак е ден на варивата. И буквално за половин час ще сложи и от това месо, което намерихме в фризера. Буквално за половин час ще направим нещо вкусно. На мен ми се е случвало да ми казват, че съм дребнав относно пестенето на храна. Но аз съм на съвсем друго мнение. Свикнал съм всяко нещо да бъде оползотворено. Аз храна мога да кажа, че съм от хората, които хвърлят минимално. Правя сметка, така че да не изхвърлям храна. Дори това, което не става за консумация, отива, да речем, за някоя животинка. От дума на дума нарязах най-различни неща. За да стане по-вкусно, ще сложа и половин глава лук. И започвам да слагам всичко в тигана. Лук. Веднага след това ще сложа морковите. Една-две скилитки чесън. Ето така. Сега ще сложа и стеблата от целина и листата, тъй като те са малко по-груби и изискват повече време. Няма да ги сложа накрая, а в този момент, за да имат време да се задушат и да омекнат. В противен случай ще бъдат доста жилави. Количеството е доста, но ще се върже прекрасно с боба и с гъбите. Когато се изготви добре, то ще бъде съвсем нежно като вкус. Сега ще сложа и праза. Не губя време, слагам и един доста завехнал пресен домат. Не става за салата, но за готвене. Защо не? И вижте каква палитра се получи. Имаме оранжево, зелено, червено. И това е момента, в който отварям буркан с боб. Избрал съм по-едър, който е най-подходящ за салати, но за такъв тип запеканки също става много добре. Той няма да се развари, ще остане ето на такива големи зърна. Ама че вкусно. Разбира се, щом имаме боб, трябва да имаме и джоджен. Слагам от него в сух вариант. Също така малко червен пипер. Да подсилим вкуса и цвета, слагам и една чайна лъжица доматено пюре. Но в момента зеленчуците, които са все още, са доста твърди. Така че наливам вода толкова, че да покрие всичко. Ще сложа, разбира се, сол и малко черен пипер и оставям да покъкри на тихо
поне 10-12 минути, за да може да омекнат зеленчуците, соса да сгъсти и през това време ще направя заливката, която ще бъде с малко гъбки. Но преди това забравих какво намерихме в фризера. Ето тези мръвки ще прибавя и от тях, за да може всички тези вкусове да се смесят. Слагам половината, а другата половина ще оставя за рецептата на Ути. Боба къкри на другия котлон. Виждате как тези гъби буквално се сготвиха от горещата вода. Прехвърлям част от тях в тази кана на пасатора и с тях ще направя сос, заливка за тази мусака с боб. Ето така, мисля, че ще бъде достатъчно. Другите гъби оставям за рецептата, която ще приготви Ути. Тук ще сложа една скилитка чесън и ще налея около половин литър прясно мляко. След което всичко пасирам. И с това прясно мляко, пасирани гъби и малко чесън, ще направя заливката, която ще бъде сос бешамел. Ето, имам някакви парченца останали масло. Слагам ги в тигана. Тъй като от количеството гъби соса е леко гъст, но трябва да придобием по-добра плътност, ще сложа и малко брашно. Леко го запържвам. И когато стане златисто, без да прегаря, наливам пасираните гъби. Ето така. Въпрос на избор е, можете, когато вече този сос е добре сгъстен, леко поистинал, можете да му сложите и 1, 2, 3 яйца. Това е нужно, хем да сгъстим соса, хем тези гъби да претърпят още една топлинна обработка и така пасирани да се дозготвят. Общо взето соса е готов. Трябва да покъкри не повече от 2-3 минути и са му достатъчни. Ще сложа малко сол. Черен пипер. Изчаквам още минута-две, за да сгъсти достатъчно тази заливка и ще сглобя рецептата. И вижте какво се получи. Месце, боб и най-различни зеленчуци. Малко домати и подправки. Буквално остана почти на мазнина цялата течност извря. И сега слагам отгоре гъбения бешамел. Разпределям и вкарвам в фурната, леко да се запече, да почне да клокочи, да се смесят заливка и сос. 15 на минути и сме готови. Так му Ути да си направи неговата рецепта. Ето, че дойде мига и аз да се развихря на тема бързо, лесно, вкусно, практично и щадящо. Защото всички тези подробности, малки джиджавки, които сме забравили по фризерите, в хладилника, в шкафовете, могат да бъдат обединени в вкусни, интересни и бих казал много щадящи във всяко едно отношение рецепти. Ето, например,
в днешната рецепта. Извадих един пакет, мислих, че са гъби, оказа се, че не са гъби. Бях събрал, за да допълня гъбения вкус, най-различни сухи остатъци от гъби, които сме ползвали тук за предаването. Роската ги е сложил да се поръкисат и след малко те ще се превърнат в един страхотен сос. Представете си, че тази ние сме сварили мръвка, мисля, че щяхме да правим някакъв гулаш и после сме замразили. Все едно имате... Какво имате? Буркан с сварено телешко. Между другото, сега е много популярно, продават се по всички магазини. Какво още? Гледайте, парченце морковче, пащарнак, лук, някоя друга скиритка чесън, да започвам да готвя. Първото нещо, че ще правя паста, защото се оказа, че имам един яден, недояден пакет с паста. Водата след малко ще заври. Какво? Трябва да се сготви и бързо. Затова взимам кухненският чопър. С него нещата стават съвсем динамични и няма нужда да употребите и много време. Защото времето всъщност, макар че сега си седим повече вкъщи, също е фактор, който трябва да бъде ценен. Да не се губи време за излишни неща, а времето да бъде споделяно за приятели. Имаме малко прас. Между другото, когато говорим за пестене на храна, ето тези обелки от праза могат да влезат в състава на най-различни вкусни, здравословни и, бих казал, диетични бульони, зеленчукови бульони. Просто трябва да ги запазите, да ги измиете, да ги сварите, стават страхотни бульони. Останало ми е малко масълце. Бум, слагам го вътре. Тук имам даже още едно, вижте го как е намачкано. Парченце масло, останало в единия далечният край на галактиката, както казах, от Междузвездни войни, някъде в хладилника. Взимате и веднага го слагате тук вътре. Доливате с малко олио и зехтин и цялото това нещо го превръщате в един наситен с масло и зеленчуци, които спасихме от изхвърляне, микс, който в последствие само трябва да се метне в горещият тиган. Да не пропускам и тази екстра. Дръжки от магданоз. Никога не ги изхвърляйте, а или ги замразете, или просто гответе с тях. Много важна част от всяко едно сосче, манджа или яхнейка. Ако знаете какъв прекрасен аромат се надигна тук от защаващото се чесънче, праслок, дръжчици. Точно си идеята е тези по-твърди неща, особено като морковите и пащарнака и чесъна, по този начин, когато са чопнати, много бързо да станат меки и крехки, за да влезат в състава на този гладък, вкусен сос, който ще направим. Като си говорим за гладки сосове, ето този микс от гъби. И понеже тук сложих най-безразборния микс от гъби, който някога съм правил, от манатарки, челадинки, тръбенки, китайски гъби сухи, няма да слагам водата. Защо? Защото има едно правило, че особено когато се ползват китайски сушени гъби, водата се изхвърля. Те са седяли достатъчно дълго в най-различни условия, затова просто ги използвайте, не ги хвърляйте, нали, за това си говорим тук, а ги накиснете и ще се получи нещо много вкусно, много интересно и много различно. Изчакайте зеленчука леко да се задуши, не ги слагайте веднага, просто изчакайте. Какво има тук? Ето я и нашата паста. Слагам вътре задължително сол и остатъка от паста, който може да е в едно пакетче. Пастата е хубаво да е по-едра, по-сочна, по-тлъста, защото тези сосове обичат по-голямата паста. Например, с фиде, с спагети, по-няма да ви се получи тази изключително, бих казал, характерна за зимата рецепта, в която има повече калории, има масълце и всякакъв тип други добавки. Като казвам всякакъв тип други добавки, ето човек ползва обикновено разни топени сирена, ползва крема сирена и по същия начин те остават, засъхват в малки кутийки и затова човек може да ги обедини малко топено сирене, малко крема сирене и с тях да получи онзи кръмообразен сос, който ние ще си направим.
казах кремообразен сос. Изваждам мръвката и с големия нож на джаста праста я нарязвам, за да може тя да влезне в състава на нашето сосче. Апропо, когато човек му остане подобен тип месо, спокойно може да го замрази или да го затвори в буркан. Имам само един съвет. Когато замразявате, най-добре е да ползвате вакуумираща машина, защото това е част от семейната икономика, гарантирам ви го. Вакуумиращите машини са едни от големите спестовници и съхраняват в много добра кондиция всяка една храна. Например, месото може да издържи 5-6 месеца без да му стане нищо. Оставам цялото това чудо да се позадуши тук в тези вече умекнали зеленчуци и се заемам с щопването на гъбите, които, както вече ви казах, че са част от тази весела дружина, която готвим бързо и икономично днес. Я вижте каква красота се получи. Уж остатъци, то ще си стане една манджа един път. Ето ги и гъбките. Вижте ги как са се нарязали на парченца. Микс, вкусове, всичко става прекрасно. Слагам ги тук вътре. Да ви кажа честно, много подправки не трябват, защото вкусът на всичките тези смлени остатъци от морков, от чесън, може някоя люта чушчица да сложите. Прекрасно. Но не мога да мина без любимото си черно пиперче, защото то ще съживи тази замръзнала дружина. Имам преди, че стояла в фризера. Слагам черно пиперче, разбира се, на сол ще ги догодите нещата. И започвам да добавям обединяващите кедефени вкусове и структури. Най-важното нещо за такъв един сос, който ще ядете с паста, е да го почерпите с сметана. Бум! Слагам сметаната. И понеже искаме повече кадифен вкус, а така наречените по-сметанови сосове са характерни за зимата, тук веднага добавям не кашкавали и сирена, които са много скъпи, а онези крема с сиренанца, които не сме дояли или пък децата вече не харесват, защото не са първа пресност. Точно така. Сега е момента да ги сложите тук в тигана и да кажете вуала! Бързо, лесно, вкусно, икономично. Нашата, вашата храна по един и друг начин, благодарение на тези малки съвети, е спасена. Изчаквам сиренцата да се разтопят и съм готов. Не случайно съм сложил и чашките за червено винце, защото след малко ще има гъл-гъл-гъл-гъл и ще ги пуснем вътре. Видяхте, че два варианта. Единият много-много български с фасул и месце от буркан. Те се казва, то нашето не беше от буркана, си беше замразено, да, но принцип е страхотен. Между другото, фасул и гъби си е изключително българско ястие, познато от векове, защото хората са живяли на сухи гъби почти цяла зима. Гледай. Сега, това, което аз направих, по същият начин би ли ми подавал тенджерата с пастата, би могло да се запече във фурна и ще стане много вкусно, но този път аз ще го направя просто ей така. Някой обичат пастата по този начин, казвам, че са различни стилове. Човек слага тези фарфали и всякакви други форми с паста, само както ви казах, единственото ми изискване или по-скоро препоръка е те да бъдат по-големчки, по-тлъсти, защото става по-вкусно, когато пастата е сочна и въглехидратът е по-усещаш се, когато го сдъвкваш. И погледнете какво богатство за малко да изхвърлим. Да. То е телешко, то се гъби, то е сметанка. Разбира се, отгоре. Понеже не правиме изискани презентация в момента с Роската, а ви показваме един стил на домашно приготвяне, спасяване на храна, с която всеки може да почерпи роднини и приятели. Щях да забравя.
кръц-кръц, да сипем по една чашка звинце. Заповядай. Благодаря. Българско вино за всеки, който умее да готви и да пие смирка. Това е едно. Аз бих казал, че първи женски говорихме за пестенето. Да спести време, енергия, продукти, приятели и да има повече време, за да седне с тях и да си каже на здраве. Днес направихме едно добро дело. Имаме повече храна и повече свободно време. А това, повярвайте ми, е може би най-важната инвестиция в нашето прекалено забързано ежедневие. Чао! До утре!